Ма си тарикатските Тойоти за първи път. А това е Супра, бе, Тойота Супра. Много готини са ги направили. Тойота Супра. Ги вози един словенец, къде много странно седи на кормилото. Добре, бе, пускайте, идва Баир, бе. На то поли го френ с мотор. Не е истина. Някакво много гадно време. Айландът.